Добър вечер. Здравейте. Ден преди шестия опит за избор на председател на парламента, лидерът на първата политическа сила се отказа от кандидатурата си за премиер и настоя ППДБ да посочат кой е равно отдалеченият кандидат за министър-председател. В същото време социалистите излязоха със свое виждане за личността на първия сред равни, а от президентската институция обявиха изборът за предизвестен. Междувременно Конституционният съд разпореди преброяване на гласовете, подадени с хартиена бюлетина и с бюлетина от машинно гласуване в 1777 избирателни секции. Репортерите на Нова с политическите новини от днес. Започваме с Нели Тодорова и решението на Бойко Борисов. Здравейте! С чувство на облегчение и с думите, че не желае да се занимава с разбита държава, лидерът на ГЕРБ се отказа от това да бъде премиер. А с думите, че щом не виждат в него лидер, нямат основания от ППДБ да искат лидерска среща с Бойко Борисов, пък отговори на вторите за евентуална такава среща. Вижте още. 24 часа след офертата, Атанасов шеф на парламента, Борисов премиер, а и след като чу не, Бойко Борисов обяви, че се отказва. При това с облегчение. Категорично отказвам да се занимавам с всички проблеми, които те ни насъдиха за 4 години. Хаоса в държавата, разбитите институции. Считам, че това е голяма услуга, която ми правят. Настоя ППДБ да посочат кой е равно отдалечения премиер, за когото настояват. Аз искам да се съревновавам с него. Кой е този можещ човек? Кой е този извънземен човек? Изплюйте камъчето, да видим кой е. Излизането от политическата криза сега е в ръцете на ППДБ, обяви Борисов, на които по думите му ще им се наложи и да си партнират с Възраждане. Съобщи и как ще действа с мандатите за правителство, които президента предстои да връчи. Първият. Връщам го веднага. ППДБ не могат да разчитат на ГЕРБ при втория мандат. А стигнали се до трети? По същия начин. Не може партия с 18-12 да взима решенията в страната. Според ГЕРБ, с настояването на ППДБ чрез законови промени да се спре избора на Борислав Сарафов за главен прокурор, ще се стигне до Конституционния съд, а съдът ще отмени промените. Единственият начин е Народното събрание да подмени състава на ВСС от своята квота, но 8 парламента не направиха това, пресметна Росен Желязков. Всяко друго действие прекрачва принципи в Конституцията и то ги прекрачва грубо. От партията на Борисов използваха спортна терминология, за да обяснят случващото се на политическата сцена. Излизаме на терена, играем футбол. И какво установяваме? От другата страна един играе художествена гимнастика, нападателя дига штанги, вратаря играе шах. Най-гениалният ни футболист Христо Стоичков каза, че няма да играе за националния отбор. Тогава се чудех защо. Днеска си давах отговор. Защото в България завистта на останалите, на средняците, винаги взима връх. От ППДБ не казаха кой е равно отдалечения премиер, който биха подкрепили, но веднага след изявлението на ГЕРБ, съпредседателят на Продължаваме промяната Кирил Петков написа във Фейсбук: зависимостта в политиката се оказа най-големият пророк. И още. Тъжно ми беше, колеги от ГЕРБ, днес да ви гледам. При избора България или Пеевски, вие избрахте Пеевски. Оправдавахте и неговите бухалки. Ох, как господин Сарафов бухалката на Пеевски трябва да си остане. Ние продължаваме да работим към мечтата за правова държава. Думите на Бойко Борисов коментира и лидерът на Има такъв народ. Бойко, като не желаеш да се занимаваш с тази разбита държава, не дей повече да се явяваш на избори. За новините на Нова, Нели Тодорова.